Рождество Христово тази година ще бъде белязано с улични протести. Напрежението между палестинци и израелци остава след решението на американският президент Доналд Тръмп да признае Йерусалим за столица на Израел. В Назарет дори бяха отменени коледните празненства. Вчера по улиците на Витлеем преминаха палестинци, преоблечени като Дядо Коледа. Израелските сили за сигурност разпръснаха демонстрантите със сълзотворен газ и гранати, но властите все пак решиха да не отменят традиционното шествие на Бъдни вечер до църквата Рождество. Освен с протести на палестинци, Израел се готви да посрещне Коледа и с антиправителствени демонстрации. Хиляди протестираха снощи в Тел-Авив с искане премиера Бенямин Натаняху да подаде оставка. Антиправителствени демонстрации имаше и в Йерусалим. Междувременно съветникът по външни работи на президента на Палестина подчерта свое изявление, че страните в спора за статута на града трябва да се разберат сами и мирно, а решението на американския президент е нелегитимно. Тръмп не представлява международната общност. Той не притежава и Йерусалим. Няма мандат от ООН. Видно е, че те са против решението му. Генералната асамблея също не го одобри. Съветът се съгласи столицата да не се пипа, докато двете страни не се разберат помежду си мирно. Възможно е столиците да станат две, или ако има съгласие, което е по-малко вероятно, тя да бъде една. Така и в Йерусалим очакват настъпването на Коледа със засилена охрана на туристическите места. Независимо от напрежението през последните седмици, от Израелското министерство на туризма прогнозират повече туристи на светите места в сравнение с 2016 година.